Искаш ли да усещаш, обичаш, да се радваш на живота пълноценно? Искаш ли да бъдеш по-свързан с себе си, свързан с интуицията си, с вътрешното ти аз, от това какво ти наистина имаш нужда? Аз съм Петя Пайташка и съм тук да ти помогна. Аз съм психотелесен терапевт, психолог. Работя с хора, които търсят пътя обратно към себе си, където са изгубили някъде в пространството, някъде в това да бъдат удобни, да бъдат навсякъде, да бъдат за всички, но не и за себе си. Но много често така се случва в живота, че ни се дават някакви сигнали, някакви напомнения, че нещо не сме на правилния път. Най-често се изразяват в физически проблеми, в болки, болешки и в една непостоянна енергия, която може да сме ту горе, ту долу. Изявяват се също така в непрекъсната тревожност, която не ни дава да бъдем пълноценни, при която не можем ние да видим кои сме и какво искаме. Вече е време наистина да помислиш за себе си и за това какво искаш. Животът е кратък, трябва да се изживее. Когато се погрижим за себе си, така ще можем да се грижим и за близките си, ще бъдем по-пълноценни. Защото това е малко като извинение, но аз имам много работа. Всъщност, когато ви звънне някой близък, приятел, вие сте насреща. Така бъдете насреща и за вас самите. Вие сте важни, вие сте ценни. Никога няма как да покриете очакванията на всички около вас, имайте едно на ум, че ние самите сме си най-големия критик. Никой друг не ни обижда толкова, никой друг не ни обвинява толкова, никой друг не намира толкова лоши в нас, колкото ние самите. А това е излишно. Бъди тук, сега, със себе си.